Добре дошъл и в този урок. Това е нашето пряко включване към The Avengers. Не, това беше тъп. Де се смея? След това. Ето докъде стигнем с нашия Unreal сайт. Значи кодирахме го доста добре. Сега остана да направим само страница за ход и регистрация. И оттам нататък вече почваме да кодираме на PHP. Това ще рече, че ще направим базите данни, ще направим системата. И евентуално, ако ни трябва, нали, друга страница като каталог и за контакти, ще направим в последствие, а не сега. Във втори урок ще направим само ход и регистрация. За да започнем, нали, да правим нова страница, на нас ни трябва, нали, вече съществуващата, а именно индекса. Пираме и го поставяме и сменяме, нали, името от индекс, примерно на логин. Примерно се. Отваряме се тук, нали, затваряме индекса. Отваряме логина. И виждаш, че е същия код. Сега. В принцип, аз как съм го предвидил. Във всяка страница е то слайдър да се стои. Та обаче това е, като ти кажа, страница за вход. Тук няма кой да гледа, разбираш ли. Това не е някаква страница, примерно като каталог, дето, нали, потребителя ще стои примерно 3-4 часа да се избира филм. Не, да, аз 3-4 часа, но примерно 15 минути да се избере филм или нещо такова. Той ще стои точно 2 минути да са логни, или евентуално ако изобщо ще влезе в тази страница. Тъй че нас не трябва да махнем всичко след слайдъра. По-скоро не след слайдъра, ами добре, ще го махнем след слайдъра. Така, значи колоните, дива, който е с колоните, трябва да се изпразни. Ето къде. Цялата е тази глупост. Ето тук трябва да се изпразни. Сега да видим, ако отворим login.php, login.php, какво ще получим? Ето го къде. Значи остана само слайдър. Ако сложим някакъв текст, нали, тук, с няколко break тага. Така. Виждам, че това е бял. Страницата е бяла, тъй като направихме нашия сайт рапъра, фона му да е бял. Значи, може да го оставиш така, или може да примахнеш слайдър, както мисля да направя и аз. Значи, main слайдър изчезва и оставяме само columns. И ето го, вижте, остава доста малинко сайче, нали, това е една празна страница. И сега тази празна страница ни тук вече чисто и просто може си да напишем кода за формичка, нали, за логване. И след като го направим това, ние много просто може си да напишем един PHP скрипт, но това ще е в евентуално след този урок. Значи метода ще е post и action-а си, значи хубаво е да го пишеш. Action, за да не ти дава грешки, ама смисъл, като прави някой инспектор на страницата ти или като се валидираш HTML там с някой инструмент, да не ти казва, че на всяка формичка си пропуснал action атрибута. Сега правиш едно input поленце, type text, не може да го пишеш, name, това ще е username, value, слагаш празно и задължително трябва да сложим max length. Max length, да. Примерно това ще каже колко ограничение до символи. Значи, примерно, ако ти се опиташ да поставиш някакъв текст по-голям от примерно от 100 символа или от 50, е така, за потребителско име, това е някаква грешка. Копираме го това и го поставяме, нали, тук ще е type. Упс. Password. Name ще е password. И заби отново. Малка му. Малко е нестабилен този редактор, тъй като е нов, пък и това е бета версия, разбира се. Password. И тук ще е примерно до пак 50 знака, то някой знае какво да слагаш, но да, с паролата ще е това 50 знака. Слагаш им бутон. Значи мога да направиш с input type submit. Аз предпочитам да използвам бутони, не знам за какво. Навик. Submit. И name, примерно. Log me in. И тук сега ще има вход. Така. И трябва съответно да ги пуснем на нов ред всичките. Break line. Бъра тага, като му се вика. Цък, ще сложим по 2 и пуснем Word Warp. Ей, окей. Цък. Упс. Чакай.
така и отгоре ще напишем по един текст. Ето тук примерно като видео и отдолу парола. Парола. Да видим кое е станало. Потребител парола. Окей. Сега тук вече може да направиш малко по-стилизирано. И да дадеш клас на бутона. Клас. Бутон. И така. Сега няма да стилизирам в... Няма да правя отделен CSS. Отделно CSS правило. Тук може да направя директно тук да го стилизираш това. Но да ти кажа честно, мисля да го направя. Значи, слагаш ID Login Form. Така, може би по-нататък ще потребя за нещо. Удреш го най-долу е тук. Преди фултъра, разбира се. Един коментар. Login Form. И почва да стилизираш. Значи, ID Login Form, който е в сайт рапър, колоните. Значи не е задължено да кажеш, че в колоните, може да кажеш, че и само в сайт рапъра. Даваш му падинг 30 пиксела, 40 там. Слагаш му един бекграунд, който да е 2-1, 2-1, 2-1. Цвета да е 666, величък такъв. Ето го къде. Работата се промени. Друго, какво му не сложиш? Му не сложиш, нали, margin 0 пиксела auto. И работата не стана, но може да се го правиш центрирано или може да го оставиш така. Аз предпочитам така, за да може тук, ако имаш някакви правила или глупости, които той потребителя трябва да съгласи, нали, поставяш му ги и тук и всичко е 6. Така, да кажем, че това ще остане така. И тук може да оставим едно линкче, примерно до бутона, до бутона точно. Какво ще пише, примерно, или регистрация. Упс. Що така стана? Привет. Така. Бум. Или регистрация. И трябва да направиш линковете вътре. Щото. Защото. Ту. Ще е какъв цвят? Бял. Не е бял, ма F8, F8, примерно. Също това трябва да е за цвят. Цвят и текст curation на hover. Упс. То линк ще бъде по-скоро трябва да е CSS. Така. И да става малко по-бяло. Значи вход или регистрация. В зависимост от това, кое иска потребителя. Може да влезе тук, нали? Или да цъкне регистрация, да влезе в регистрация. И тъй, това е нашата страница за вход. Сега да направим нашата страница и за регистрация. Аз май го бърках. Значи това беше за вход и сега ще правим за регистрация. Вместо да копираме индекса, ще копираме сега логина, тъй като там има по-малко работи за премахване. И съответно го правим, нали, вместо логин, правим регистър. Регистър. Ента. Влизаш тук, цъкаш на регистър PHP, отваряте го. Старч бутона, ето тук е формичката. Може да си го оставиш логин форм, всъщност. Само че може да я отредеш ето тук на... Да, да стои там. Post action тук и вместо тук сега потребител парола да има само, нали? Ще поставиш други работи, като например парола, така, имейл, и тук ще е type text, име, имейл, примерно 150 символа, защото може да пише някой, примерно тънкия джо е много лут, това е сайта на edsecoy.bb.mail.bg. Значи, горе 150 символа е нормален, що говори, приемлив, нали, имейл. Друго кому е да пише, примерно град, или пък примерно любим филм, или там може да се го избира там в настройките. Това са на имейл,
кой беше друго, парола потребител и евентуално нали да избере пол, значи пол. И тук за трябва да направим един select. Select name gender. Select, така и опциики. Option, валута. Едно за момче, за мъж или за жена. Ту мъж и две за жена. Хайде. Така. Жена. Упс, жена. Ее, жена. Фео. Сета. Така. И сега тук вместо ход пишем регистрация. Само че на български. Регистрация. И името няма да е логмин, ще е примерно регистър на английски. Регистър ми. Ето така. И до него, чакай да пуснем WordWar, че не ми се скролва. Така. До него ще пише или вход. И тук ще е евентуално линк към логин PHP. Сега ще го направим. Login.php. А пък в логин PHP ще е към регистър.php. Регистър.php. Вау. И сега или регистрация. Упс, и трябваше да е същото и за... Забравяме да направим стила. Тук трябваше да напишем и... Select. Това се виках, сигурно няма да използвам Select. А, ето. Значи, имаш пол, имейл, парола, потребител, имейла ти, мъж или жена и регистрация. Или вход, ако евентуално имаш профил, но трябва да го напишем това. Или вход, ако вече имаш профил. И тук трябваше да е или регистрация, или се регистрирай. Се регистрирай. Това е глагола. Се регистрирай, ако нямаш профил. Точка. Или ход, ако нямаш профил. Ход. Ход или се регистрирай, ако нямаш... Ко? Регистрирай се. Ход, ако вече имаш профил, да, и регистрирай се, ако нямаш профил. Ми това е, значи супер лесното е. Тук просто долу ще изкарваме нали, това, ако има някаква грешка. Ако не, ще бъде директно препратен към индекса и тук ще пише неговото име там и някакви други настройки. Тъй, това беше за тази серия. Тук приключва серията с HTML и CSS стилизирането. От тук нататък вече почваме системата. Говоря за PHP, за бази данни и така нататък. Само да кажа, ще използваме в този урок как се казва това? То не е нали, технология да кажа, обаче по-скоро е логика. Значи, има в PHP една функция switch. Значи, гледай сега така в потребителско име. Казва така, switch. И та функция ни позволява чрез дадена променлива, get променлива, примерно ако това е равна index, нали, аз да взема и това и да инклудна та страница, то индекс. И евентуално така ще се спестим доста натрупване на код в индекса и ще ни е по-организирана папката и системата. И така, това е технологията, за която ставаше дума. Значи, то не е технологията, това е вградено в PHP. Не знам за какво казах технология. По-скоро, по-правилно да кажеш логиката, тъй като няма да използвам switch, но ще направим абсолютно същата функция, само че, нали, по същата логика ще е, но просто ще го правим с по-малко работи, с по-малко код ще свършим цялата работа. И така, ми това е. Айде, може би след 1-2 дена ще направя почивка малко и след и тогава ще почна да правя системата. До тогава няма да е лошо да туриш някой коментар отдолу, да го постнеш така, или да лайкнеш видеото в YouTube, или пък да се абонираш за мен в YouTube, ако искаш да я знам, като някакво да правиш, или пък в моя блог има там, нали, да се субскрайбнеш, като правя нов урок,
да ти праща имейл и ти показва там са кака урока, при колко време добавя, направо ти дава линк към урока. Евентуално ако не влизаш много в YouTube. И това е. Ако има нещо, да знам, пиши там, ако има нещо неясно. Файловите са под уроците, теглиш ако ти трябва, ако не ти трябва, да ги тегли. И това е. Айде.